В края на февруари комисията за отнемане на незаконно придобито имущество внесе в Софийския градски съд иск за конфискация на имуществото на Цветан Василев. То е за рекордните 2,2 милиарда лева. Реално обезпеченото имущество по иска, в което влизат акции, дялове в дружества, автомобили и имоти, е на стойност над 1 милиард лева. На около половин милиард пък възлизат вземания, осъществени чрез сделки с държавни ценни книжа. Председателят на комисията за отнемане на незаконно придобито имущество Пламен Георгиев припомни и най-често използваната схема за източване на фалиралата банка. С 1-2 месеца буквално живот на дружества се отпускат десетки милиони. Последствие тези дружества естествено няма откъде да връщат парите си. Още по-странно за нас им се отпускат нови заеми де-факто от банката. Сумата нараства. Те започват да връщат реално кредитите си от пари, които им се дават от нови кредити. В един момент всичко се спира, спира се връщане на парите и оттам нататък вече фирмата обявява фалит, парите изчезват. Георгиев допълни, че дори самата сграда на КТБ е купена с кредит, който е отпуснат от банката, като отделно за ползването и е даван и наем. Делото за отнемане на незаконно придобито имущество по казуса КТБ вече е в съда, но няма да стартира до края на годината. Причината е сложна процедура по размяна на книжа. Размяната на книжа се осложнява от това, че има много дружества, които са ответници в Британски, Вирджински острови, в Люксембург, в различни държави. И трябва да им се връчат документи, цялата документация. Те трябва да върнат отговори и това отнема време, така че и съда не е виновен. Чисто обективно, трудно ще стартира този процес, защото това мисля, че е най-големият процес изобщо в историята на комисията при всички случаи, но мисля, че изобщо май в правосъдната система. Предстои комисията за незаконно придобито имущество да започне проверка и на министъра на отбраната в оставка Николай Ненчев и на бившия енергиен министър Румен Овчаров заради повдигнатите им обвинения.